Ефектът да се перу да смели. Айде, ще морят. Ще морят. Ще морят. Не, аз имам. А, той си има и си. Ради мушка. И ще ти отговори сам. Гледам. Колко ли ще се отече, как не прекара? Чакай, море. Първо, първо. Да. Това е Думен. Първата Думен. Ще играем на Думен. Ще падем обри. Много е яко. Да се откъс. Да. Какво прави? Рефреш. Коя дума? Като словосъчетание ли? Не, просто е някакво действие явно. Не, дай ме добре. Животно ли е това? Дай. Дай. Дай като рога. Някой води знаеш. Абе не, Овец! Овец! Друго ли е животното, което го не знае? не знаеш какво ми Ну, погоди. Мечки! Кажете, това не е филм.